Тази програма предвижда развитие, средства, които са предназначени за развитие на общините и в нея има 4 оси. Едната ос е 436 милиона евро за 10-те големи града на България. Втората ос е 1 млрд. 65 милиона за 40 общини, които са с административен център над 15 000 души. Третия е нашата техническа помощ, за която става въпрос тук, и по която вие, Виолина Иванова, работи. И тя която е има, водител всъщност на проекта. И тя имаше опит за придобиване на този капацитет. И четвъртия, това е така широко дискутирания въпрос за Фонда за справедлив преход. Тоест, това е мярката за регионите, които трябва да преодолеят, нали, да направят прехода от производство на въглища, т.е. интензивно въглищно-интензивните региони да направят преход към чиста енергия. С три концепции участва община Стара Загора по програмата за развитие на регионите. Те са за култура, здравеопазване и общи дейности с Тракийския университет. За 10-те най-големи общини в страната по програма за развитие на регионите са предвидени 436 милиона лева, от които 120 за Стара Загора, Бургас и Пловдив, коментира Георги Симеонов. В този ресурс от 436 милиона по параза, за който говорихме, е разделен на 4 групи, 4 кластъра. Нашия кластър, това е група от общини, е Бургас, Стара Загора, Пловдив. В този кластър имаме 120 милиона от тези 436. Това са нашите пари на този за кластър. Стара Загора, да. Да, това е на ОС 1 в оперативната програма. Да припомним тези пари, за какво беше тя? Тя беше за всякакъв вид проекти, които касаят развитието на общината. Градски транспорт, градска среда, образователна инфраструктура, зелена градска мобилност, зелена инфраструктура и така нататък. Всичко, което е пътна инфраструктура, връзки и така. Нали, като в тези средства са разделени в седно съотношение 30 на 70%. 30% от тези средства ще бъдат за така наречени интегрирани териториални инвестиции. Това е новия момент, тъй като интегрираните проекти вече ще се ползват с предимство и те трябва да отговарят на няколко критерия. Да включват няколко партньора, да включват няколко сектора, нали, в които да бъдат, нали, да бъдат направени интервенции. И сложно е малко. Да, и, или сложно е, да. Да, или тези проекти да със сигурност да бъдат включени в плана за интегрирано развитие на общината Пиро и задължително да бъдат тези проектни идеи и да бъдат включени в интегрираната териториална стратегия за развитие на планов регион 2, т.е. на Югоизточен регион. Доста е сложна материята, не знам как колко да го кажем. Колко души се, извиняйте, пак скоба ще отворя, но колко души се занимават с цялата отдела, тази материя? Отдела е 6 човека. И само да довършим, значи така са, това са разпределени средства. 70% са за тези общини, а 30% са за така наречени интегрирани териториални инвестиции. Тоест, това са съвместни инвестиции. Това е идея на Европейската комисия да ни накара да учим, да мислим и да работим регионално. По направление здравеопазване, Стара Загора ще кандидатства за изграждане на детски здравен център на територията на УМБАЛ, а проектната стойност е близо 52 милиона лева. Споменахме, че ние кандидатстваме с концепции. Нали? Да. Концепция съвместна с Пловдив и Хисаря за културата, с Тракийския университет и още една концепция развитие на детско здравеопазване заедно с община Бургас и други по-малки общини. В тези... Това е, което Общинския съвет гласува на сесия, да. Изграждането на такъв център, да. Или не знам как го нарекаха точно. Ами център за детско здравеопазване, да. Кратко да го кажем, то е рехабилитация и симулационен център за обучение на бъдещи кадри за здравеопазването, стационар, спешна помощ, медицински транспорт специализиран, нали, място за лечение. Може да се каже детска болница? Може да се каже кратко. Детска болница, всичко отделение да бъдат на едно място. Това е 52 милиона. Идеята е да бъде на територията на, нали, на Киркович, да, защото не е там е огромен, нали, има огромни възможности точно такъв тип детска болница да бъде. И това ще бъде точно такъв интегриран проект, който ще бъде детско здравеопазване в Югоизточен регион. Бургас, Стара Загора, включително идея за телемедицина, в която ще бъдат включени детски кабинети от училища и така нататък, за да може да се правят консултации по пътя на телемедицината. Да. 39 са индикативните проектни предложения от бизнеса в региона по териториалния план за възстановяване и устойчивост, коментира Симеонов. От одобрените 1 милиард 198 милиона лева очаква между 50 и 60% да са регион Стара Загора, Хасково и Димитровград, останалите са за Кюстендил и Перник, заяви Георги Симеонов.